Така ли? Не бе, много ти е хубав телефон. Аз искам урока. Да демонстрираш камера или какво? Не, искам да ми кажеш урока. Много си суетен. Искам да ми кажеш Искам урока. да ти кажа, че си много суетен. Добре. И какво? Се притесняваш от професионалисти. Някак като вземе дава акъл. Да. Не акъла ми просто да ти каже кое е правилно Истината и в кое очите. не е правилно. Да носим на критика. Аз нося на критика, ето за това. Записвам Ето си. за това Да. записваш. Да. Градивна критика нося. Утре този клип ще го слушам 1000 пъти. Пусни на докато запис, мисля. тогава Така. пусни на запис, да чуеш какво ти говоря, какво да му снимаш. За какво му снимаш? Добре, няма смисъл да записвам. Аз така, като слушам, пак ще запомня нещо. Ти сега като ме снимаш и като ме видиш колко съм красив, ти утре ще си направиш на чекия. Абсолютно. Нали? Да. Знам аз, затова му снимаш. Така ми правиш кеф, камо ли да май беше. Толкова ниско не мога да пада. Добре, сега урок ще слушам или няма да слушам урок? Какъв урок? Ами, ще ми казваш урок някакъв. Къде бъркам? За рок музиката, да. Добре, пич. Снимаш ли? Не. Ама готов съм Снимай да почна. тогава. Готов съм. Снимай. Добре, айде. Тъй, почвам. Значи отворен си от към рок музика, много си отворен. Окей. Обаче има си наложени парчета, на които хората им харесват. Ти Така. пускаш примерно на 3 парчета, четвъртото го оцелваш да им харесва. И танцува. Да. И какво? Ами нищо, ти си написал. Ама добре, как трябва да го направя? Слушай. Как трябва да направя така, че хората да ми се възхищават, както на теб ти се възхищават? В смисъл такъв, нали? От 3 парчета, 3 да ми харесват. Никой път не мога да оцелиш да ти се възхитат. Що? Просто има заложени парчета, които трябва да... Те са задължителни, едно след друго. А това, че на теб ти харесват, окей, харесват ти. Кефи са там. Значи истината каква е? За да ми се Кефи възхищават. прави си е така, и са кефи. Пускай си ги, кефи са. Друго нещо? Не те знам. Някакъв друг урок. Аз слушам. Запаметявам. Какъв урок? Без пари, урок. Пак опряхме до пари си. Добре, айде. Край.